Здравейте! В днешното видео ще ви покажа какви летни придобивки си поръчаха от Safo. Имаме масово бански, разбира се. Така че нека да започваме. Също така имам код за отстъпка, който е Karina23. Ще го изпиша ето тук. Въвежда се в последната страничка, точно преди да довършите поръчката в Safo. И нека да започнем с бански. Първият е в черно-бял цвят. Това е долната част. Ето така изгледа. А, Лео идва, виждате ли го? Точно така, настани се до мен. Ето, това е долната част. Аз всички бански си ги взимам в размер M. По принцип, зависи от къде я купувам, понякога съм S, но примерно от Zafo и такива сайтове си ги взимам в M и сами добре и сами окей, защото повечето не ми влизат в ханша. Горната част е ето тази, черен с бял кант. Отново, просто вече си ги представям комбинирани заедно. Представям си снимките и нямам търпение. Следващият бански, който е в светло, синьо и бяло. И е такъв бляскав. Ето така изглежда. Искам да ви го доближа малко. Виждате ли как блещука? Само искам да си го представите на слънцето, на плажа или около басейна. Как ще блести, като слънцето е върху вас. Този е супер красив, между другото. Ето го и него. Това е горната част. Надявам се да ми е удобна. Аз всички, между другото, горнища гледам да са или пушъп, или да имат... Не знам какво случва. Или да имат подплънки задължително. И долната част. Те са си комплектче. Изглежда по ето този начин. Следващото нещо не е бански, но е летен аксесуар. Кроп топ топ. Може да се носи, в смисъл, ако сте на морето, бих си го носил примерно и вечерта или през деня, ако нещо се разхождам. И е ето това сладко горнище в неутрален цвят. Имаше го и в бяло, в черно. Как да кажа, в бухемски стил летен, летен вайб ми даваше най-много в този цвят. И с връщици отгоре и отзад си го завръзвате. Тук си имате подплънка, както виждате, така че абсолютно нищо няма да прозира. Имаме розов бански, който е отново в размер M, обаче е по-малък на бюста и не ми става, за мое огромно съжаление. Много сладък цвят. То вижте, в смисъл, самото горище си е за, за по-малък бюст. Цвета е много красив, бебешко розов. И точно тази година исках бебешки розов бански, защото все нямам. И не съм си взимала или съм си взимала, но се идват малки. Явно розовите идват малки. Защо? Каква е връзката? Не знам. Ех! Малко се натъжих отново. Това е вече и долната част, която тя ми става перфектно. Изглежда по този начин и отново тук е вързана, както и горнището, за да се мачват. Следващото е в бял цвят. Много обичам бели бански, защото тена си личи още повече, като се хване. Долната част е ето така, по изрязано долнище. Горната част е много яка, между другото. Изглежда ето по този начин. Само си представете колко ще е сладко за снимки и за по принцип, нали, като си го носите. Нека да фокусира тази камера. И много ми харесва това, че цветовете са такива изкрящо бели. Супер сладък е. Взех си, разбира се, и черен. Винаги гледам да имам бял и черен бански, такива изчистени. А тук горнището ме кефи супер много. С, така виждате, от една страна има презрамка, от другата не. Тук имаме този V ефект. Много ми харесва горнището. В размер M е, обаче някакси долнището, вижте как е. Не е достатъчно широко, защото аз обичам малко по-нагоре да си ги вдигам. Това малко е ксено скъсено и застава така отстрани. Сега ще покажа още един аксесуар, който просто влюбена съм в него. Това ще е толкова яко да си го носите така, нали, до плажа или след. А примерно на плажа, като отиде да хапнете нещо и да си вземете нещо за пиене. Ох, много е красиво. И за снимки просто ще е уникално. Ето, такава мрежа, която се връзва отдолу. Сещате си как се връзва така тук. Чакайте, о, не, Лео, това не е за игра. Той започна да си играе с него. И вижте, има мидички по него. Той е такова бяло плетено, нали? Но видичките са супер прекрасни. Точен завършък за нещо летно. Супер сладко е. Имаше го в бежово и черно също така. Водят се One Size.
Така, сега ще ви покажа още един бляскав бански, от който си имам и горнище и долнище. А, това нещо малко ме обърква. Чакайте, така не може много добре да се прецени, обаче аз за абсолютно всички неща ще оставя линкове. Така че докато цъкнете на линка, може да видите как точно трябва да стои. А и със сигурност скоро ще започна да качвам летни снимки, защото предстои една кратка почивка и ще мога да се снимам с банските. И е, ето такова с блясък. Да, то си се виждам. Това е и долната част към него. Абсолютно същото. Толкова ще е яко отново. Тези бляскави, между другото, доста ми харесват. Аз миналото година си бях взела един, обаче горнище не ми ставаше и трябваше да си носа само долнището. Стигнахме и до последният бански, който е в бяло и бежово. Много ми харесва. Горнището е супер удобно. Глежда ето така. То си, между другото, като си едно сотиен, вижте чашките как са. И стои много, много добре. Се вижда супер материята. Виждате ли как е, като си едно, ще кажа, на къдрена, ама да, сещате се какво имам предвид. И долната част е абсолютно същата, бяло с този бежов кант отгоре. Тук материята е същата като на горнището и ми харесва в долната част, че отново е малко така по... как се води? Mid-rise, нали? Не е супер изрязано, но е с много висока талия самия бански. А е нещо средно и стои много, много добре. И да, това е всичко, което се поръчах от Zafu. Сега за лятото, летни придобивки. Със сигурност ще се опитвам да качвам малко повече в YouTube, но ако искате да гледате така, да виждате повече от мен, ме последите в TikTok, Карина Илиева, хора там качвам почти всеки ден. Направо си качвам всеки ден, много рядко качвам през ден. И там също си качвам такива нови придобивки, влогове, качвам леви блеки, бейли също. И да, ще може да си ме виждате по-често там. Лео, хайде да ви кажеш чао, така или иначе се събуди. Ето го, сладкото бебе, че тук в YouTube май не съм ви го показвала отдавна. Ехо, много е сладък. Хайде, лягай да спиш. Ето го пак пристига. Той просто иска да е залепен за мен, разбирате ли? Ето Блеки си лежи там. Не иска да е залепен за мен, но Лео, ето вижте го. Той просто трябва да е близо, близо до мен. Ставим линкове долу за абсолютно всичко, което ви показах в това видео. И ще се видим следващия път и ме последвайте в TikTok, защото там качвам много по-често. Чао от мен!